Вие сте отново с мен. Предстои да се върнем към онзи трагичен 30 юни 1971 година, когато загиват двамата известни футболисти. Сега ще продължи разказа на Катя Коткова и тя за първи път пред камера от 37 години, откакто се случва трагедията, ще се върнем към тези кошмарни за себе си дни. Да ви кажа, много малко си спомням, защото на мен непрекъснато ми ставаше на вълни лошо. Аз не бех добре и си спомням по едно време така смътно видях, че в пожарна кола ме водят. Трагедията се случва на 30 юни 1971 година. Тогава Алфа Ромеото, шофирано от Гунди, в което е и Котков, катастрофира в прохода Витиня. Това е една от най-черните дати в българската история. Отиват се две легенди на футбола, заради чието майсторство хиляди възприемат тази игра като изкуство. И мене ме взеха след това, след обяда. Лъжеха ме, че Гунди е починал по пътя с кола. Неколко души бяха от футболистите. Имаше на Левски едно футболистче, кума ми. И има една снимка след това при черквата, изглежда колата, останала. Само видях много хора и си спомням на Величка брати от едната страна, от другата страна мисля Ването Здравков влачиха. Всичко ми е в мъгла, но аз за секунди съм побеляла на кичо. Когато разбрах на бензиностанцията, за първи път се усъмних, една жена, която им нале бензин на бензиностанцията работеше, каза: страшна катастрофа, по-страшна катастрофа не съм виждала. И до Витиня то беше преграден, беше пътя, не даваха по-надолу и мина една матирана в бежево така линейка, те са били вътре. В колата, освен двамата, обаче е имало трети човек. За него днес никой не говори. А на бензиностанцията се е качил военен. Как може да ги крият тия работи, да ви кажа, то е скандално. И на снимката се вижда силуета. Имаше снимка, те спреха и снимките след години. Взимат го военен. Жена му с две деца ли, не мога да ви кажа, защото тя се обади 4-5 дена след погребението и ми каза: искам да се видиме, викам, вижте какво, те лежат на две педи един от друг. Аз никакво отношение по вашия въпрос не мога да взема. И направо отрезах жената.